Гайдата е много омайващ инструмент. Човек като я чуй, настръхва му всяко косъм, че се изправя. За изработката на една гайда трябва дървен материал, трябва кожа, трябва рокче, за да може да стане хубава гайдата, красива и звучна. Дървото трябва да бъде избрано от припечно место, да е расло на скалисто, за да бъде самата мозга по-ситна и тогава дървото е по-плътно и има по-хубав звук. Най-напред се заготвят дървениите, брочило, гайданица, надоялка, главинки и като се намери кожата, обработва се и кожата, връзва се и гайдата е готова за експлоатация. Един човек, за да стане гайдар, трябва първо да има музикална заложба. И вече ръководителът доразвива тази заложба. Трябва да има голяма любов към инструмента, с желание да идва на репетициите. И когато учим песен, трябва да се старае това, което му кажем, да го заучи, да го запомни. 61-а година, когато Апостол Кисьов обиколи всичките села в Смолянска област, тогава Смолянски окръг, и успя да обедини всички гайдари. Той си учеше суитката, която беше определил за рожен, че ще се свири, работеше с всички гайдари по селата и по махалите. После като ги събра, обедини ги всичките, направи няколко общи репетиции, успя човека и ги овладя така и чисто и просто нарожен. 61-а година гръмнаха 100 каба гайди, които дигнаха върховете на борчетата още с много голяма височина. Когато надуя гайдата, ми се отваря душата, сърцето, особено като засвиря бавна песен. Някой път свиря и ми тръгват сълзите отвътре, защото го правя от цяла душа и сърце.